точка. Правиш добро, а ти правят зло. Така че мачкај, за да те уважават. Тарикатите не се правят, заштото ще има Андибул Мороков. Херкај ни педиклачи бе, покажи на тези кучета кој е Мурат Продакшан. Пучене и си ангаутето, така че мачкај ме да ни уважават. Ако искаш уважение, мачкај точка. Мачкај здраво, за да те уважават. Това е закон. Мурат крал на един трон. Няма спирачки, няма граници за нас. Хитове правим, докато целият свят е в транс. Дама, дама, бе. Стратегија желязна, класата е на ниво. Мурат добавя огат, тој пускано. Не турсим признание, не го грабим с труд. Којто е с нас печели, којто е срешту нас е аут. Не гледаме назад, гледаме само напред. Градим кариерата си камак по камак. Су злоба е за тези којто нямат какво да дадат. Ние создаваме музика, којато превзема всеки кут. Виж как вурвим, уверено и со стил. Всеки наш проект е истински, всеки е мил.